Тати, тази лодка е мини. Добре. Браво! Хайде! Ето. Я покажи към мен. Дръпни си ръчки. Ей! Да! Страхотни лодки! Още една ще направиш ли? Чакай де. Чакай, че сега ви прави сока, бе, мамо. Мамо, искам да видя. Ще видиш, бе, мамо. Ела, ето го сока. Вики, моля ти се, мамо. Еми, айде седни, мамо, да ти... Ей, ето така. Аз ще да го пие, виж, ема почна да се го пие. Страхотен е. Страхотен ли? Ей, браво! Айде, Вики, елайте да го опиташ и давам. Няма нищо да ти дам, Викторе. Щом така ще ме удръш.